българският бизнес много трудно си слага някаква дългосрочна цел, която да е голяма, която наистина да има смисъл да се гони. Спирате да правите всичко, което правите в момента, почвате да го правите по нашия начин и след хикс на брой време, дали ще е 6 месеца, 1 година, 5 години, ще имате тия резултати. Голямата разлика между бизнес консултант от тези големите компании и нас е, че ние имаме опит в корпоративния свят. Ние сме били там и сме го пипнали, докато консултант може да станеш с малко теория и зазубрене на някаква система. Изкуственият интелект, не забравяйте, той се базира изцяло на данни. На данни, които са на хартия. А в работния процес не всичко е на хартия. Да хванеш една методология, да я изсипеш без да се съобразиш с бизнеса е най-грешното нещо, което му направиш. Бизнесът се разпилява в много посоки едновременно, което обикновено не работи. Даже в 99% от случаите не работи. Добрата практика е взимаш си консултант, за да той да те научи на какво знае той, за да го приложиш в твой контекст. Ако един екип стане по-добър, по-успешен, след като консултанта вече няма нищо общо с него, значи консултантът си е свършил добре работата.